Представете си това. Генерал, който говори спокойно и казва, че времето изтича. Германия издигна генерал Карстен Броер за председател на военния комитет на НАТО. Ако бъде одобрен, той ще стане главният военен съветник на генералния секретар. През това време Броер прави друго. Подготвя Германия за война. Германското военно разузнаване предупреждава, до 3 години Русия може да натрупа достатъчно сили за по-широка война в Европа. Трябва да сме готови, казва Броер пред The Wall Street Journal. И го превръща в лозунг. Една дума, която в Германия тежи – Kriegstüchtig, в превод «готов за война». Държава, която десетилетия намаляваше армията си, сега обръща курса. Военните разходи растат. Закон задължава младите мъже да минават медицински прегледи за годност. Ако доброволците не стигнат, допуска се връщане на наборната служба. Броер говори без драматизъм. Русия е поставила икономиката си на военни релси, трупа боеприпаси и танкове и цели армии от 1,5 милиона души. Подложени сме на изпитание. Те търсят къде сме уязвими. И докато Европа все по-често обсъжда сигурност без САЩ, Германия се оказва ключова. Парадоксът е ясен. Силна германска армия, някога страх за Европа, днес е жизнено важна за сигурността й. Повече по темата в profi.bg.